Добре, време е за всички да се разделим и всеки да поеме по своята посока. Ето тук в момента е Андрес от Испания и Едвин от Малайзия, където бяхме заедно в групата в Китай. И днес всеки един от нас отправя в различна посока. Моята цел днес е да стигна до Ланг Намта. Абсолютно никаква идея нямам какво има там, но предстои да разбера и да остана за няколко дни, за да направя плана за остатъка от Лаос. Очаква се да пътищата извън Ботън, където се намирам в момента, да са доста кални. Така че поради тази причина съм се подготвил с дъждовния екип за всеки случай, защото той е в пъти по-лесен за чистен, отколкото самия екип. И е време за потъпване. Току-що излязох от Ботън и вече се вижда колко е кално навсякъде, колко кофти са станали, колко кофти е положението с пътната инфраструктура. Даже тук в момента са сложили гума, защото е прекалено дълбоко и меко. Така че трябва сигурно да мина тук, за да не потъна в тази лопа там. Добро утро от Муанг Синг. Ето, че тук има и други мотористи от Тайланд, които дойдоха вчера. Така че беше полезно да си разменим контактите, за да могат да ми дадат препоръки за после, когато и аз пристигна в Тайланд. Днес смятам да отида до границата между Миянмар, Лаос и Китай. Там е доста отдалечено място, така че ще видим дали ще успея да стигна. Ако ли не, просто ще се върна обратно, където съм в момента. Аз се намирам в град, който се казва Ланг Намта. И това, което е известен, е, че доста хора, чужденци, идват тук, за да ходят, за да използват като мястото, което тръгват на походи в джунглата. Но преди да тръгна, е време за закуска. Ето, това са хондичките, за които ставаше на въпрос, 100 кубика. Абсолютно идеални за тукашните условия. Това не е платена реклама, но Honda е навсякъде, с нея стигаш навсякъде. Доказано. Почакам на този светофар. Не знам дали може да се види на камера, само че пътя тук вече стана доста кален. И е точно тази кал, която е като глина и е изключително хлъзгаво. Честно казано, дори ако бях с нови гуми, не мисля, че би ми помогнало особено. Така изглежда едно типично село тук в Лаос. Къщите са на 2 етажа, на долния етаж са кокошки, животни и така нататък, а на втория етаж живеят хората. Виждам там даже има някакъв банкет. Да, така изглежда. По този начин изглеждат всички реки в Лаос с такъв кален цвят, заради почвата, която е тук. Но другото, което може да се забележи, е един, втори, трети паяк.
И точно те са причината, поради която не искам да оставам на палатка тук в Лаос, защото най-големият ми кошмар се събудя сутринта да имам два такива при мен. Със сигурност действа по-добре от кафе, обаче бих искал да си го спестя това преживяване. На около 30 км съм от Муанг Синг. Ще се пробвам да стигна до границата с Мянмар, обаче трябва да видя как съм с времето, защото в 5:30 се стъмва тук. Последното нещо, което искам да правя е да карам през нощта в такива условия. Така че ще видим как ще се развие този ден. Случайно попаднах на гора с каучукови дървета и сега ще покажа всъщност как се добива естествен каучук. Ето това е каучуковото дърво. Режат кората, за да започне да се стича каучука. Има такива панички, в които събират каучука в последствие. И всъщност може да се види, че на всяко едно такова дърво има по една паничка, за да събират каучука. Кенего? No? А? Време за малко офроуд. Явно тук има свлачище и в момента разчистват пътя. Тук е така кауче, трябва да проверя откъде да мина. Или другата стратегия е да видя първо дали местните ще минат. И ако те успеят да минат, значи аз мога да мина. Хай! Щом двама човека успяват на малката хондичка, значи и аз трябва да успея на моята. Ето още един герой се задава. Да видим какво ще направи. Окей. Изглежда чак толкова притеснително. Добре да не се лигавя. Сега е мой ред. Окей. Добре, беше чак толкова зле. Даже не успях да се освиня достатъчно. Само че проблема е, че ако завали, направо се оставам тук.
няма да успея да стигна до границата с Мянмар, защото е страхотна кал. И най-лошото, че от тази кал, която е като глина и се хлъзга страшно много. Ето първо в момента катката ми как изглеждат. И още повече, това е спускане надолу, т.е. наклон. И става доста предизвикателно да удържа мотора изобщо, когато съм без грайфер. Защото както стана на въпрос, гумите ми са на 18 000 км и няма изгледи, че мога да намеря къде да ги сменя в Лаос. А така изглежда задната ми гума. Без абсолютно никакъв грайфер. Но от друга страна, местните с малките моторчета успяват някакси да минат. Въпросът е, че те са близко до дома си. Аз намирам на повече от 30 000 км и ако взема се сплощя тук, ще е доста лошо. Да, връщам се обратно. Ето това срещу мен. Ето там е Мянмар. Аз в момента се намирам в Лаос. И съвсем близко също така и Китай. Така че доста интересна местенце. Сега ще покажа на навигацията. Аз съм тук. Това е от страна на Лаос. Тук срещу мен това е Мянмар. А от другата страна, някъде там се пада е Китай. Исках да стигна до тази граница, която се намира тук в граница с Мянмар, между Лаос и Мянмар. Но е адска кал, така че няма да се получи и изобщо няма никакъв смисъл да геройствам. Но е красиво местенце, определено.